Най-напред те казват, ама ние сме в България и забравяме, че сме в Европейския съюз. Нищо, че има турбуленция. Изискванията са за всички еднакви. Ние не трябва да забравяме, и най-вече нашите производители, не трябва да забравят, и нашите вносители от Китай, от Русия, от Украина, не трябва да забравят, че имат отговорности. Има закон, който е ясен. Закона за технически изисквания към продуктите. Има много европейски регламенти, има много директиви, които са въведени и много, разбира се, стандарти, хармонизирани, европейски, които са въведени в българското законодателство и които се стараят, в смисъл, чрез тях българският производител трябва да декларира едно единствено нещо, че стоката, която е произвел по съответните изисквания на европейското законодателство и тя е безопасна. Всичко, каквото говорим накратко и най-популярно, все маркировката, за която се чува или не, все повече и повече се чува, разбира се, е така оценено съответствие, че производителят е направил, извършил ред процедури, може би по-малко или повече, в зависимост от това колко е опасен продукта, който се пуска на пазара. Той трябва да изпълни ред изисквания и чак тогава черешката на тортата е да постави се маркировка, да декларира съответствие, че изискванията на съответната директива и директиви са изпълнени и спокойно да произвежда и да продава с успех не само в България, но навсякъде в Европа. В Велико Търново центърът представи актуалните европейски изисквания към българските работодатели, в частност към фирмите-производители. На обучение при нас е представител на Иран, даде пример Благовеста Шинева, но отговори на въпроса доколко е конкурентно способен на пазара българският производител. Знаете ли, когато са изпълнени изискванията, които са поставени, принципът е такъв. Всеки производител носи отговорност за стоката, за техническия продукт, който пуска на пазара от строителния продукт, машини, електрически съоръжения, включително и детски съоръжения за игра, които ги виждаме навсякъде и им се радваме. Така че производителя, стопанина по веригата на доставка, да го кажа, той си носи своята отговорност. Стига да я знае каква е, да бъде отговорен, тогава няма проблеми. Българските потребители трябва да използват своите законови права, убедена е Благовеста Шинева. Да знаете, че ако имате съмнение, има надзорни органи. Първо, ако се съмнявате, да казвате, дадах тук едни пари и го хвърлям този, примерно, миксер или тази ютия, битов уред, най-популярно. Или пък направиха ми топлоизолационната система, но тя, вече се не отговаря на, примерно, когато има дъждове и т.н. Има някакви несъответствия. Трябва да знае, че има надзорни органи. Има стоки, които се контролират и са под егидата на закона за защита на потребителите. Така наречената директива Обща безопасност е транспонирана в нашето национално законодателство чрез закона за потребителите. Всички останали технически продукти, започнат от вашия микрофон, вашата камера, компютри, телефони, трябва да отговарят на така наречените съществени изисквания, които ги разбирайте като потребител, ще кажа, разбира се по-популярен език, съществени изисквания за безопасност.